Много отдавна, преди една седмица, се случи нещо странно. Следи се намери гадже. То за 5 минути. Но това не съм аз. Това е аз. Да, аз съм... И сега отиваме на приключение за приключенски пари. А пък приключенските пари ще си купим един ключ и ще отидем в тази пещера. Не се купува, той се намира в катакомбите. Ключът или парите? И двете. Ама там видях жената, с която станах гадже. Тя продаваше това. Да, за приключенски парички. Това е читване. Вау, някакъв хубав храм. Нещо му се бъгна. Да. О, там има някакви стъпки вдясно е. О, тук трябва да се спорите. Стъпете, моля. Тук, знам, вече тук съм минавал. Това място го знам, вече ходих тук. Взехме парички. Не взехме. И какво е това жълтото? Това е магия. Няма ли да видиш там? Отиваш на земята долу. О! Пак трябва ключ. Тук има нещо за четене. Тук има. Виждам папагал. Или са пепер... папагал! Това е готин папагал. Ти къде се оказал тук, бе? Той е кълве. Ти как го сложи в джоба си? Имам! Откъде го имам? Откъде имам като този камък? Кой? Имаш ключ? Не. Това е Не тук. Някакъв ключ или та. Камъче, виж. Я го виж какво е. Това е това. Абе, трябва... Ти вече го имаш. Бъгна се. This is bad. Добре. Хайде. Отивай. Yes. Вече можем да отключим вратата, дами и господа. Папагал, ти ми даде път. Браво на те, добър папагал. Слагаме ключето и се отваря портичката. Къде отиваме? Приключенски пари! Колко парички? Не можеш. Можеш. Ти не си добре.
Сега го бутни. Да. Пак стана. Що има две? Това не. О, гладна съм. Давай. Сега стъпи. Добре, защо да не се върнем, когато ти се нахраниш, ще се върнем. Да, става. Чао за малко. Добре, върнахме се, този път ще се ме с Ленди. Защото някой мързелана не иска. О, имаме само 12 часа. До какво? До това ще се тръгваме. О, какво е това? Трябва да го направим. Бе, мисля, стои. Не можеш нищо да ги правиш. Ами, това... трябва да стъпиш на края. Не, ти вече го направи. Ето. Пуш. Но ти въобще нямаш силове. Това ли беше? Изключихме го. Не го бутай до края, ще се електризираш. Не, няма. Почисти. Като в Майнкрафт копах бързо. Вратата се отключи. Ето. Трябва сега тези да го дърпаш. Това. Тези неща трябва да ги издърпаш, за да ги вземеш. Какво откри? Чакай. Маркуис, Деко. Неща взехме. И тук имаме... Тук е това хубаво. Ето. Какво взе? Имаме вече 48. Адвенчърски пари. Да, имаме вече толкова парички. Ама ни трябват толкова, ни трябват... Ей, тук има. Пак, май не. Тази врата как? Сега, тук той ще бърка и може да намери нещо. Да, той бърка от другата страна. Ти го отключи. Този звук, бор,
Мисля, че от Sims Free Play. Чул го. Чул го. Там има някаква звезда, трябва да я намериш в басейна. Защо скачаш? Толкова ли е дълбок? Какво пиш? Там ще откриеш звезда сега, Майя. Да, знаех си. И сега ще се върнеш и ще я сложиш. И ще продължим. Този клип ще го направя 12 минутен. Забързай. Още ли снимаме? Да. И... Още 2 минути. Не една трябва. Айде, слагай звездичката. Давай. Този епизод ще бъде дълъг. Ще минем през катакомбите. И първо дай тези глупавите тунели, после това, а после стъпваш тук. Забързай го. Взимаме. Този е магически, ще го оставя на последно. Може би ще има парички. Парички! Имаше адвенчърски пари. Това е. Вече колко ли имаме? И пак Adventure Coin имаме. Това ли беше? Да, ама имаме пак Adventure Coin, може би. Добре, това ще бъде за този епизод. Чао, чао.